Кметове и представители на различни общини предупредиха, че ако методологията се промени, такса смет ще скочи, а събираемостта ще намалее. Според представители на бизнеса обаче, събираемостта даже може да се увеличи. За да коментираме темата, при мен в студиото е Добри Митрев, заместник главен секретар на Българската стопанска камара. Здравейте, добре дошли в студиото. И ви благодаря за възможността да представим и гледната точка на българските предприемачи по такъв важен законопроект. Интересно е наистина, че тя се разминава с гледната точка на общините и изглежда за пореден път тези промени ще бъдат въведени, ако бъдат въведени, доста трудно. Дебатите, както споменах и аз в началото, текат още от 2013 година, но ето 4 години по-късно все още нямаме промени и все още няма въведена така разпространената в цяла Европа практика за мърсителя да плаща. Но нека да започнем с едно уточнение. По какъв начин се определя такса смет за домакинствата от една страна и за бизнеса в момента? Какво е в момента статукво? Да, към настоящия момент българския бизнес заплаща по един много несправедлив метод, какъвто е данъчната оценка или отчетната стойност. И то в случая трябва да кажем, че се приема за меродавна по-високата стойност от двете. И ако вие сте инвестирали в вашето предприятие, ако вие сте вложили средствата си в високотехнологично, иновативно оборудване, може да нямате работна сила, работна ръка на място и вие трябва да заплащате такса битови отпадъци на база на това, че вие сте инвестирали. На практика това е едно наказание за всеки, който решава да създава блага, да създава брутният продукт на тази държава и следва да разглеждаме такса битови отпадъци като към настоящ момент като един втори имуществен данък. Все пак за принадлежността към територията, за икономическия просперитет има данъци. И тези данъци също отиват в общините. Данък на недвижими имоти отива също в общините. Така че към момента, независимо от това дали вие разделно събирате вашите отпадъци, дали инвестирате в съвременни технологии, това в общините не ги интересува, те казват, вие трябва да плащате. Трябва да плаща такса определена от нас на база данъчната оценка или балансовата стойност на вашите активи, която стойност е по-висока. Изобщо е логиката за обвързване на данъчната стойност на имота с генерираните отпадъци? Никаква. Абсолютно никаква. Няма никакво отношение към формирания битов отпадък стойността на сградата. И това важи не само за юридическите лица, но и за физическите лица. Като в различните общини има, разбира се, различни промили по отношение на жилищните и нежилищните имоти и на гражданите, и на предприятията. И на практика една и съща услуга, която се осъществява, има различни цени само заради качеството, което вие сте придобили като юридическо лице, нали? А услугата е една и съща. Това значи ли, че някои предприятия в България, инвеститори, умишлено се въздържат от инвестиции в сградите си, например, за да не се стига до увеличение на тези разходи? Ами със сигурност. Със сигурност, защото увеличението на тези активи като стойност неминуемо води до един огромен ресурс, който пък трябва да заделят за такса битови отпадъци, макар да няма никаква пряка или косвена връзка с формирания отпадък в този обект. Какъв процент средно от разходите на една фирма, например, отиват за такса смет? Ами различно е, но ще ви кажа, че има предприятия в нашата страна, в общини близки, даже до столицата, които заплащат една пета от стойността на цялата такса битови отпадъци за една община, без в това предприятие да е влизал камион на сметопочистващата фирма от 1999 година. Интересни парадокси. Ето сега отново се говори за промяна в методологията. На първо четене са приети измененията в закона за местните данъци и такси. Предвиждат се няколко възможни варианта. Кажете ни малко по-конкретно какви са предложенията. Тъй като такса битови отпадъци се състои от три компонента. Първият компонент е сметосъбиране, сметоизвозване и транспортиране на отпадъците до депа за третиране. Втората компонента е третирането на и обезвреждането на отпадъците. Трета компонента е
почистване на територията за обществено ползване. Това са площадите, алеите, парковете, мостовете и всякакви други съоръжения, които са за общо обществено ползване. И законодателя, т.е. вносителя на предложенията, Министерски съвет, предлага различни видове основи да могат да бъдат използвани за трите компоненти. Като ние особено възразяваме срещу предвиденото за третата компонента наличие на основа като застроена и или незастроена площ на недвижим имот, защото на практика това обезмисля всичките тези активни действия на Министерство на финансите, на Министерство на околната среда, на всички ние, които участвахме в работата на работната група, защото застроената или незастроената площ на имот отново няма никакво отношение към формирания битов отпадък и, разбира се, в пълен разрез с въведения принцип още в договора за създаване на Европейската общност и Директива 98 на Съвета за Европа, който е въведен принципът замърсителят плаща. Иначе останалите видове възможности, които общините могат да изберат и общинските им съвети, разбира се, трябва да преценят коя от тях е най-удачната за тяхното населено място или за техните населени места. Това са количество битов отпадък индивидуално измерено, това са съдове, честота на извозване, обеми на съдовете и транспортирането им. И както ви казах, и за тази компонента предвиждат и застроената и незастроената площ, която ние категорично не можем да подкрепим. Тогава какво е предложението на бизнеса? Какво ще бъде най-справедливо от ваша гледна точка? Да, ние предлагаме пълното въвеждане на този принцип замърсителят плаща. Брой ползватели на услугата и количество битов отпадък. Всичко останало няма никаква връзка, пряка или косвена с формирането на отпадъка. Нещо повече, българският законодател доста отдавна в началото на закона за местните данъци и такси е предвидил, че таксата трябва да покрива само административно-техническите разходи за нейното извършване. Тя трябва да бъде справедлива, общината трябва да си, разбира се, компенсира пълният размер на направените разходи за извършването на тази услуга и всичко това, което ние всъщност предлагаме, което Българска стопанска камара алармира още от далечната 2003 година за промяна и ние се радваме, че от 2013 година се сформира работна група, която да изчисти, която да намери най-справедливия за всички вариант. Казвате ползвател на услугата и количество отпадък. В случая на фирмите, кой ще се води ползвателя на услугата? Броя на хората, които работят в компанията ли ще се? Това е една от възможностите. Зависи каква основа ще избере Общинския съвет за прилагане на съответната територия. Тоест имаме различни опции, които Общинския съвет обаче трябва да определи и трябва да ги запише в своята наредба за администриране на местни такси и цени на услуги и, разбира се, да започне да ги осъществява. Ако законопроектът влезе в сила от 2019 година, аз чух аргументите на колеги от общините, че срока бил кратък, че трябвало да въвеждат нов софтуер, хората трябвало да бъдат обучавани. Това са крайно несъстоятелни тези по проста причина, че в работата на работната група още от 2013 година участват представители на уважаваното от мен Национално сдружение на общините. И в интерес на истината все пак имаше разумен диалог в работната група. След малко ще си поговорим още малко и за другите спорни моменти в тези предлагани промени. Кратка рекламна пауза в нашия ефир и се връщаме в студиото. Отново към разговора в студиото с Добри Митрев, заместник главен секретар на Българската стопанска камара. Си говорим за предложените промени в закона за местните данъци и такси, касаещи така наречената такса смет и това как ще бъде разпределена тежестта върху бизнеса и домакинствата. Стигнахме до там, че общините настояват сроковете да им бъде дадена всъщност отсрочка от сега предвидения срок 1 януари 2019 да отиде на 1 януари 2020 година, за да имат време да се подготвят. Но вие казвате, че всъщност още от 2013 година и общините са наясно с така тенденцията, която би трябвало да следва страната ни. Нещо повече. В закона за местните данъци и такси действащия беше въведен специален текст, който казваше, че при определяне на такса битови отпадъци трябва да бъде взето предвид количеството
И едва ако не може да бъде определено, дава възможност на Общинския съвет да определи основа различна от количеството, която не може да бъде различна, която не може да бъде обаче ползвана данъчната или отчетната стойност на предприятията. За съжаление, характера на нашите законотворци не им позволи силата на характер им да въведат още от 2013 този принцип и го отлагат всяка една година, защото кметовете им казват, трябва ни още една година, трябва ни още една година. Ето и сега имат повече от една година до 2019 година и честно казано, не само, че не разбирам техните аргументи, за нас те не са в полза нито на тях, нито на който да е бил български гражданин, защото с отлагането на въвеждането на принципа, България все повече ще бъде замърсявана. Ние ще депонираме все повече отпадъци, което пък сме поели ангажименти към Европейския съюз да намалим броя на депонираните отпадъци като количества. И самосъзнанието, което в момента е във всеки един от нас, че така и така ни взимат пари, ще правим каквото си искам, няма да си разделяме разделно отпадъците, защото няма да ни се намали таксата, ще продължава, нали? Това не говори добре нито за нашия менталитет, нито кощете от здравословна гледна точка всички живеем на тази планета и според мен едно от най-важните неща, може би не толкова за нас, ние ще преживеем някакси, но следващите поколения, нали, трябва да им оставим една чиста планета. Чувствителен момент обаче е размера наистина на такса смет. Отново представители на общините и на местните власти така алармираха, че в големи общини, като Столична, например, ще бъде нарушен баланса при разпределението на финансовата тежест и 70% от нея ще бъде посрещнана от гражданите, а не както е сега от бизнеса. Други общини се оплакаха, че двойно ще поскъпне такса смет за домакинствата. Това няма ли наистина да така натежи на домакинските бюджети? Няма никакви основания това да се случи, което прогнозират колегите от Сдружението на общините. Поради няколко причини. На първо място с въвеждането на системи за разделно събиране на отпадъци и ако... да ми извините, ако всеки от нас като гражданин отделя този ресурс, който може да бъде рециклиран, повторно използван, оползотворен по някакъв начин, на практика битови отпадъци почти няма да се формират в едно домакинство, защото и стъклото, и хартията, и металите, да не говорим за пластмасите, ако отидат в съдовете за разделно събиране, те не влизат в количеството битови отпадъци. Тоест, би трябвало драстично да спадне количеството битови отпадъци, а оттам да спадне и цената. И не говоря за спадане на цената за юридическите лица. Говоря за всички физически лица, защото ако те имат стимул за това нещо, този стимул е количеството, че колкото по-малко ти изхвърлят битов отпадък, толкова по-малко ще плащат, тогава ще въведем действително навсякъде разделното събиране. Там има огромен ресурс за нашата икономика. Да не говорим за ползите за околната ни среда. Предвид това, че си говорим за културата на българите, що се отнася до сметосъбирането, има ли опасност да се намали събираемостта от такса смет, ако наистина се въведат тези изисквания за количествата и домакинствата нямат желание да събират разделно? Някои кметове предупредиха, че всъщност така ще се образуват дори незаконни сметища, просто защото част от хората ще отидат да се изхвърлят бакулка другаде, за да не бъде забелязано количеството, което изхвърлят. Щях да се съглася с подобен довод, ако нерегламентирани сметища не съществуваща и към днешна дата. От друга страна, няма никаква логическа причина един човек да не се постарае да намали това, което плаща. А това може да стане именно с разделното събиране на отпадъците. Ако някой дотолкова, нали, е лишен от разум, той ще продължава да плаща повече. И така трябва да бъде. Всеки, който замърсява, трябва да заплати това замърсяване. Понеже говорихме за пропорциите при заплащането на такса битови отпадъци, към момента българските предприемачи формират между 20 и 30% от битовите отпадъци, а заплащат около 70% от всички битови отпадъци. Разбирате, нали, колко
Крайно несправедливо е това нещо към, към хората, които искат да създават блага. Говорим за минимална заплата, говорим за минимални осигурителни доходи, как трябва да се увеличават покупателната способност на всеки един от българските граждани. Ами ние като лишаваме предприятията от този ресурс, за да отиват за неща, за които Бога ми никой няма представа, и това го има в докладите от Сметната палата, че много средства от събраните такси битови отпадъци са отклонявани от предназначението, именно да се премахват замърсяванията и да депонираме все по-малко и по-малко количества в депата за преработка. Предстои да видим как ще се развие въпроса наистина и между първо и второ четене какви промени ще претърпят така заложения законопроект и дали ще бъде одобрен в крайна сметка от Народното събрание. Тема с отворен край. Ще се видим в студиото отново с вас, за да я коментираме и по-нататък. Благодаря ви много за това участие.